Какво стах ура сама в БГ? А това е Фармсуматур 2016. На мен пише 2015, ама е 2016. При аз така мисля. Иначе не знам. Който идея. Чакаме. Канал крам пусна. Че аз забравих кой виж. Дей. Аре, бе. Као. Че да бъда рестен, защото... Ага. Кошу отвътре, виждам си. Искам едно, ама не става. Съжалявам, че кашлям, но съм болен. И не страх съм да скълма. Уда съм. Наяк. Ма много. Ма за мен не. Не знам за кого, но... Те. Ариве. А да, с 3 ставаш. Ако ста с 9. А да. Така, ага. А с точката? Ааа, ето как ставаше. Е, нищо малко. Мале хора, много съм тъп. То било с... С той. Чайте. С цето. С це там, не знам. Оба, чайте малко. Еко ти дей. Абе, сега го разбрах вече, така че... Да, едва задървен кашлям, така че... Уа, ако ми бъдам, че те ядам се. Не знам на вас дали се чува, ама ако се чува, съжалявам, кажете ми. После ще и би слушал един клип. Общо. И който иде, забива, забива, кой направя. Да. Акото и да е хора, това беше от клипа. Обнерът за мене, харесате клиповете и очаквате още клипове на Farm Simulator и не знам още кои игри. Ма който и да е. Така че до скоро.